на 11 февруари един сравнително рядък за нашите музикални подиуми инструмент, класическата китара, привлече вниманието на столичната публика. Никола Минев, чието изкуство е познато и ценено у нас и в чужбина, изнесе концерт в Камерната зала България. Той изпълни творби от Джулиани, Моцани, Таррега, Вила Лобус, Албенис, Гранадос и други. Класическата китара е инструмент, подходящ за истинска камерна атмосфера, и Никола Минев очевидно владее изкуството да създаде интимен контакт със слушателя. Това беше Кубински танц, изпълни Никола Минев.